За Ами, нашата общност малка за в енергията, с Добрич. която работиш, за Да, Easy Seeking, Seeking. основно работим с Easy Seeking и тук сме една малка група, която а, са последователи и твои, и мои, и въобще на цялата енергия. Скоро просто искам да споделя опит, нещо, което се случи много интересно тази година. При нас дойде една жена, която не е от Добрич, но имаше здравословен проблем, много сериозен. И искаше първо така обяви заявката си за това, че иска да изкара курс по изисейким, да бъде инициирана, някъде чувала, слушала, гледала, нали, имаше информация, занимавала се и с друг тип енергия и каза, че това нещо винаги го е искала на някакво такова ниво, не много физическо, но е усещала нуждата от това да работи с енергията. И след инициацията каза, че нещата при нея се развиват с много бързи темпове, като в началото сподели проблема, който имаше, отиваше на лекар във Варна и каза, че прави втора или трета консултация. Оказва се, че проблема съществува, доста сериозен. Започна да се слага символи и в един момент я поканихме да дойде при нас, когато правим, всъщност за нея беше обявена практиката. Ние практикувахме, всъщност тя поглъщаше от енергията, която й давахме. Чувстваше се много добре още по време на сеанса и след като излезе, може би минаха часове, тя се прибра, нали, от друг град е, прибра се, обади ми се и каза, че се чувства много по-жизнена. Предстои химиотерапия, която мина общо взето с лекота, доколкото може да е, нали, леко, но тя приключи успешно, не стигна до лъчетерапия, която очакваше да я назначат. И последния път, когато й се обадих, тя каза, аз се чувствам толкова добре, че съм си в градинката, косата ми расте и всичко е окей. А пък ако иска някой от момичета, също може да сподели за това как се е чувствало и какво пък момичетата са преживели в този момент, когато ние правихме тази терапия с нея и работихме с енергия. Да. Благодаря ти, Тони.